Успешният бизнес започва от вярата. Трябва да повярвате, че може да направите такова нещо. Трябва да повярвате в себе си и в хората, които ви заобикалят. Следващото нещо, което може би не по-малко важно, е етичността. За да имате успешен бизнес, трябва да сте етични. Трябва да се заобикаляте с такива хора. Хора, които изповядват правилен морален ценз, да можете да работите с тях и да отново да вярвате на тях. Всеки един успешен бизнес минава през това да се бори с някакви предизвикателства. Единственият начин да преодолеете предизвикателствата е да бъдете много фокусирани. Не дейте да разпилявате енергията си на различни места, останете, преследвайки целта, без значение какво ви струва това. Рано или късно резултатът ще дойде. И за последно, може би, не се предавайте. Няма причина да се предавате, освен ако не сте стигнали до абсолютния финал. Единственият начин да приключи едно нещо е вие да се предадете.